Тези, които не познават добре нашия град, биха казали, че в него няма нищо интересно. Някои биха го свързали с нашумялото от медиите дело за радикален ислям, други с плодородната тракийска низина. Земята тук е била дом на древна цивилизация с висока култура, съществувала между 5-то и 4-то хилядолетие преди Христа. Само на 7 км от Пазарджик е открит най-старият град в Европа. Това е едно откритие, което няма аналог. Все още няма име. Загинал е, защото вероятно е бил нападнат и разрушен от неизвестни за изследователите нашественици. Минало, до което можете да се докоснете. История, която може да пипнете. Човешки съдби, които може да усетите. Това ще ви донесе разходката из могилата в село Юнаците. Един град, разрушен, но говориш за себе си. Една съдба, която не иска да бъде забравена.